Е, сега току-що загасих пръвното клипче тук от летището. И, ама не видях тия куми и пушещите. Защото такива куми да видите в Европа е голяма рядкост. Голяма. В България, да, ама тук... на BP ми дават голям знак. Да не е рафинерия на BP това. В смисъл, видите ли пушиш комин в Европа, трябва да бъдете сигурен, че фабриката е на евреин. Гаранция. И изобщо не им пука от това, че някой се сърдал, че изхвърлят пушци в атмосферата. Изобщо, изобщо. Всички петролни компании са много нагли. Те повече са на родовете, Рокфелер, Ротшилд, знаете. Всички петролни рафинерии по света. Даже от години вече в Аравия, те, затова беше цялата дъмдания там на изток. Затова измислиха и опасността от това беше ислямския фундаментализъм, терористите. Ал-Кайда е абсолютно виртуална организация. Абсолютно. Осама Бин Ладен хал-хабер си не имал тероризъм, ама хал-хабер си не имал. Мултимилионер, милиардер даже. Обаче бащата на Осама с Буш са имали общ бизнес петролен и трябва да се отстрани по някакъв начин фамилията Ладен и край, те са терористи. Ще паднам от смех. Това са толкова нагли копалета. Глед какво става. Това е рафинерия, да, с тия големи танкове тук. Бълва пушилки в атмосферата и изобщо не им дреме. Така, е тук вече си го пише Амстердам. В Белгия го пишат Анверс. Тук го пишат Амстердам. 200 км, ама ние сме тук, Венло, са малко над Венло. А Венло е па самата граница с Германия, в дясно е Германия. То даже от тук е на дясно... Това стопа Джейка Руса долу на пътя. Така, ще спря на тази бензиностанция, си избърча десното огледало, че
нищо не се ския. Много вида има ли кола, сега се вижда. Обаче блесне ли слънцето край, нищо не се ския. Само в Холандия има такива ленти затворени. Само че там покрай Амстердам чат пат отварят тая лента. Отгоре е сега има хикс червен. Когато е зелена стрелка, може да се движи по тази лента. Когато има много движение. И по бус лентите е така. В България няма жив автобус. Не може в бус лентата. Не може по трамвайното платно. Трябва да не може, ако има трамвай и пречиш. Не пречиш ли при то задръстен трафик? Не мога да не такова. Така, ай бандата. Спра да си избърша огледалите и да ходя до туалетната. Ха, я виждате цените какви са. В 145,9, 179,9. Това в Гулден ли са още цените? Защото Холандия по принцип си е с такова. Тази фирма е Вайс. После като разтовараш хола в гаража, това е Вайс Карго. Да скивам за камион. Аз сега няма да купувам, няма да видя само цените и да взема телефон и нещо евентуално. Между другото е точно е тук на местото на този магнум, къде ни е отляво. Съм спирал и съм правил пауза. Ай, вандата.